дневник. Вече стана ясно, че сте държавата да даде пари, да направи всичко, което вие да управлявате. А смятате ли да вложите някакви лични средства? Здравейте. В управлението на федерацията. Значи, моят последен разговор с вас беше, когато слизате от метрото, ако не се лъжа. И може би тогава, пък не можах да разбера, не сте чули добре или кога съм заявил някакви неща, които сте отразили във вашия материал, което читам първо, че е малко непрофесионално от една гледна точка. Другото, което искам да... Там цитирате, че не съм разбирал от автомобилен спорт, че съм го заявил, че съм заявил. Кой го каза? Аз съм бил на това, вие сте били там. Добре, това е друг въпрос, няма да влизам този дискус. Искам друго да ви питам. Вие сте отразили този материал, че федерацията остава 600-700 хиляди лева активи. Това е цитат от господин Янак. Да, защото аз за 2 години, да ви кажа, ще видя 3 папки, ограждения и нещо по-високо. Тези неща липсват, само да ви го казвам. За лични средства. Аз не търся, поне не изява, с председателството на тази федерация. Дал съм достатъчно много в време, в знания за тази федерация и знам какво ще инвестирам в тази федерация по тази гледна точка. Ако се наложи, винаги би помогнал. И мисля, че нееднократно съм го правил. Не мисля, че това ще е полето за изява, кой по какъв начин ще плаща самоцелно, за да бъде в тази федерация. Въпросът ви е в тази насока. Може ли допълня нещо? Относно пистичката, ако бяхте дошли в първата част на пресконференцията, ние ясно да сме държим концепцията и ще да чуете. Господин Радков, само да ви помоля за едно важно допълнение. Бихте могли вие да извадите важно. Няма значение. Господин Радков, това е важен въпрос. Ако бъдете избран след 10 дни на събранието, наясно ли сте с финансовото наследство, какви пасиви и активи поемате? Ами, последният въпрос на управителния съвет, на който предполагам вие сте вие, защото сте цитирали някои неща, зададох въпрос на господин Янакиев, какво реално наистина остава в тази федерация, дали ще съм аз, дали ще някои от другите кандидати, те трябва да са наясно какво има в тази федерация, не само като права, защото това, което на мен ми става известно, че имаме доста задължения. Имаме един неприят отчет от миналата година. Имаме готови сме за абсолютно всякакви такива язви, които ще се появят и които дупки ще трябва да се попълват. Мисля, че точно тук ще се прояви духа на федерацията като едно сдружение на радетели на автомобилния спорт, на хора, които от една или по друга форма ще могат да помогнат. Дали с лични средства, дали с привличане на допълнителни спонсори, дали с организиране мероприятия, с които да се попълнят тези дупки. Това са неща върху всички неща сме дискутирали. Защо трябва да се оправдава за тия неща? Това не е организация, която трябва да събираме джобни пари да правим нещо. Това са смешни неща. Кой спорт работи по този начин? Това са супер смешни неща. И дори самата такава концепция, това е толкова смешно. Колкото да даде 200 000 лева, какво ще стане спорт? Това са просто толкова несериозни неща и толкова популистки, че нямаме къде. До сега, за съжаление, федерацията е била развивана в тази насока, като едно еднолично дружество. Това не е такова. Ако вие мислите, че с 200 000, 400 000, 600 000 или 1 милион спорта ще се оправи, окей, ще се съберем пари, какво ще стане точно? Понеже въпросът с пистичката ми хареса много, искам да кажа и аз 2 думи. Може би това е точно причината толкова години да нямаме пистичка, защото някой го е страх, че друг ще управлява. Господин Радков е изборна длъжност. Ще управлява пистичката, докато му е мандата. След това ще управлява някой друг. Да, защото едно такова начинание се нарича пистичка, нали? Второто който смята, че бъдещия председател трябва да е финансовия благодетел на българския автомобилен спорт, според мен много се объркал. Няма толкова богат човек в България. Няма такъв човек. Да не казвам света, но колко време ще изнесе на гърба си автомобилния спорт, ако смята да ги вади в джоба си? Може да е благодетел на един отбор, както е примерно един футболен клуб. На федерацията да е благодетел, това е безумие. Тук говорим за концепции, за условия, в които спорта да се самофинансира. Да се самофинансира означава да получава приходи. Разбира се.
То бих го дал и аз.